Харесва ли ти новата кола? Много готина, да. Малко я покарах и разбрах колко много функции има. Колко функции, какво има? Слушай, любимата ми функция е интелигентен круиз контрол. Нагласим колата да се движи на 59 км. И сега тя спира. Виж, нищо не натискам. Според колата отпред. Тоест не е необходимо изобщо да натискаш педали. Абсолютно нищо не натискам. Той ускорява и ние ускоряваме. Той спира и ние спираме. Жест, толкова много е. Доста просторно изглежда така, нали? Романтика. Добре, дай се направим една снимка. Давай. Не бях аз! Кой нам колата спира сама? Ма тя ли спря? Да. Хайде да пием кафе. Хайде. Добре, става, ще паркирам. Спри. Не. Спри, няма да влезнеш. Спокойно. Само се наслаждавай. Гледай сега какво ще става. Виждаш ли? Ама те паркира сама. Доста е приятно, нали? Не е ли вълшебно? Много яко. И ти нищо не правиш. Мога да танцувам танц на Макарена междувременно. А това е много яко. Само подавам газ. И междувременно виж, имаш 360 градуса камера от всички страни. Да. Това е жестоко. Какво ще кажеш? Добре. Та-да-да-да! Айде да пием кафе. Хайде! Обичам я тази кола.